Какво е домът за вас? За някой това е просто помещение, в което да прекарат нощта, но за други домът е пространство на уют, хармония и връзка с природата. Днес ще ви разкажа защо дървените къщи се превръщат в избор номер 1 за хората, които търсят не просто сграда, а истински дом. На първо място, когато чуя дървена къща, мисълта ми идва уют, хармония и емоционален комфорт. Дървото има уникално свойство да създава усещане за топлина и спокойствие. Той е материал, който диша и живее, дори след като е обработен. Дървената къща винаги има чувство за близост до природата, нещо, което липсва в бетонните жилища. Ароматът на дърво, натуралната текстура и естествените тонове носят баланс и комфорт. И това е не само естетика, а реално психологическо въздействие. Енергийната ефективност е втория плюс на дървените къщи. Дървото е отличен изолатор. То задържа топлина през зимата и поддържа прохлада през лятото. Нашата къща смея да твърдя, че зимата градусите не падат под 20. Даже и в най-студените дни. Евентуално, може би към 3-4 сутринта може да падне до 18 градуса, но не повече. След което, като съответно изгрее някакво слънце, пак идва на 20 градуса, което е много добре и съпътства за намаляване на разходите за топлоенергия. Бързината на строителството в дървените къщи е един много голям плюс. Една такава къща може да бъде издигната на груб строеж до покрив за 2 дни. Колкото и така странно да ви звучи, наистина това е реалност. Както знаем в днешно време, времето е пари. В наши дни времето наистина е пари, особено предвид факта, че живеем в страна, която се влияе и зависи от много други страни, които в момента враждуват. И времето наистина за една седмица цените на материалите могат да скочат с 30%, което пък при дървените къщи намаляме този риск, защото просто те се осъществяват много по-бързо от монолитните. Дървената къща, освен бързината, енергоефективността, уюта и хармонията, е и по-финансово изгодна от монолитното строителство. С едни може би 30% дървената къща е по-изгодна за строеж от монолитната такава. Не само заради бързината, която всъщност е равностойна на пари, но и фирмите в момента на пазара, които предлагат дървено строителство, с много по-ниски цени от монолитните такива. Дървената къща е и по-екологична, защото при обработката на дървото, частиците, които се отделят, те са природен ресурс. Докато цемента, бетона и всички материали, от които се изработва монолитното строителство или металните конструкции, къщи с метални конструкции, тези частици, които се отделят при обработката на тези материали, остават в околната среда, ние ги дишаме тези финни прахови частици и те остават трайна следа след себе си. Докато при дървото не е така. Дървото си е материал на природата и не би следвало да вреди на нея. Дървените къщи са и много по-устойчиви във времето, както и устойчиви на външните условия, в тази частност на земетресения. Много по-стабилни са като конструкция, много по-шумоизолирани. И може би това са основните плюсове, които са за мен изключително важни, когато избирате каква да бъде вашата къща. Още повече, че според мен наистина от най-важните неща е, че
екологично насочена тази къща, защото, както знаем, планетата ние постоянно я замърсяваме с абсолютно всичко и защо просто не започнем вече да мислим в тази посока, да я пазим, а не да я вредим. Все пак искаме да има бъдеще за нашите деца и дървената къща съпътства и е едно много добро решение, ако желаем да запазим нашата планета. Минус на дървените къщи, който основно бих отбелязала аз, е, че дървените къщи не са толкова нашумяли в нашата страна и съответно финансирането за тях е много по-трудно от финансирането на една къща от бетон. Ако ви се сещате за някакви по-различни плюсове и минуси, може да ги напишете в коментари. За сигурно съм пропуснала нещо. Благодаря ви за вниманието и се надявам да съм ви била полезна. Приятен ден!